Аз съм Дарина. И това е мама. И Много платиш. днес какво ще правим? Днес ще ходим на шопинг. Да. И сега къде се намираме? Сега се намираме в... Не мога да го чета. Затрудних се. В една сладкарница и ще ядем истински испански сандвичи. Аз избрах кото и моцарела. Кото и моцарела. Кото и моцарела. Много са вкусни, но първо ще си избера сандвич, защото си яде. Като в Испания. Да. Само че в италианско заведение. Да. Кажи, дали е вкусен? Вкусен ли е? И хляба е много хубав. Отиваме в мола. Вече купихме, защото не ни се искаше да снимаме в магазините. От Zara, от H&M и от кое? Страдивариус. Stradivarius. И ще снимаме вкъщи. Какви неща сме си купили, защото мама. И сега отиваме вкъщи с ето тези всичките турби от много я ги изброи. Stradivarius, Zara, Forever 21 и Book Trading. Доста. И май има още няколко плика. Прибрахме се. Дария много държи да си направим влог, какво сме си напазарували и затова сега ще ви покажем. Така, с кое първо да започнем? Не знам. Не, с което първо... Къде първо отивахме? Зара. Зара. Извинете за шума. Защото е ужасно. Ето какви маратонки. Сега много неща има за мен. Купихме Маратонки. които са много яки. Точно такива... 38 номер. Аз ще ги нося. И на мен трябва 38, защото нося едни специални стелки, които намаляват номера и става на 37. Добре. Явно. След това отидохме в H&M. В H&M купихме... Така, аз си купих ето този кейс за телефона ми. Напишете долу в коментарите какъв телефон имате. Дали е по-добър блогър от мен. И обички. Една обичка, тези две обички няма, само да ги покажа. Ето ги. Ето ги. Има различни, знаете, различни модели. Между другото не са много ефтини. 18 лева са тези. А това струва... Но... 7,99. Като си ги разделим... Обувките струват 25,99 лева. Не, не. са 60 лева. 60 лева просто ги. Но с еластик и са много готини и си заслужават според мен. Все едно с чорапи. Да. Така, след това от H&M купихме на Дари. Ето това, този бански, който ми е за плуването. Тя ходи на плуване. И... Цял бански за 25 лева. Не, за 20 лева. Доста добре. По-добре. Така, и понеже аз прекарвам повече време вкъщи, аз мятам, че дори вкъщи трябва да изглеждаме добре. Аз си купих отново една сатенена пижама. Аз съм се напълнила с пижами. Класическа. Сатенена пижама за колко много лева? са готини, препоръчвам ги. Аз имам вече 3 модела и съм много доволна. Да, по-големи са ми. Те, че не. Не е нужно да казваш, че са по-големи. След това отиваме в Stradivarius. От Stradivarius аз си харесах една рокля, която ще ми бъде нужна за едно събитие. Ето е роклята. Само че не знам. Много ми харесва. Ето такъв. Като с такъв принт. Да. След това аз взех... Еднакви сме. Да. Аз взех ето тази блуза от Stradivarius за 12,95 лева. И на мен много ми харесва. Имаше една Мона Лиза, която исках да я взема, която им пукаше балонче с дъвка. И обаче беше по-голям размер и аз нямаше как да взема и да, и затова. Къде отиваш? Да.
И купихме и една пижама от Forever 21. За мен. За Дари. А може и за мен, до корема ми стига. Така, и накрая аз нямаше как да не се изкуша и от Book Trading си взех четки за рисуване, защото вече имам много поръчки и трябва, разбира се, да се стегне и да започне да рисува. Така е. Това беше нашия шопинг дей. Не знам дали ви е харесал. Какво, Дари? Ще продължаваме ли да правим такива? Доста. Ако ни харесват. Показваме сега. Довиждане! Абонирайте се, ударете палеца нагоре, ако искате. Чао!